нападение за русенци. Числен превес в половината на ЦСКА. Това е Антон Ognyanov. Изстрел на Антон Ognyanov! 2-0 за Дунав! Невероятно! През първото по време затрудни веднъж Стефан Кунчев, да видим дали ще го стори втори път. Ognyanov този път ще стреля. Страхотно изпълнение на Ognyanov. 1-0 за Дунав. Ще направи едно отлично подаване, където намери свой съотборник. Много центриране на Антон Ognyanov. Прекрасно изпълнение. Аплодисменти за цялостното. Срещу него и Йордан Христов. Какво ще направи Антон Ognyanov? Трябва да върне отново в ляво е Иван Вълчанов. Страхотна техника на Ognyanov и удар. Гол може да отвори матча. Както казах, двата отбора се нуждаят от трите точки. Сега възможност Антон Ognyanov и това е 1-0. Точно говорихме за този гол. Не, но много добре изработено. Така че един след един час игра, сега Антон Ognyanov тръгна от ляво, възможност за центриране, веднага може като отговор. И този играч на Славия и бягна, така че наистина много добра възможност. Виж как хубаво си освободи тук Антон Ognyanov и тръгва напред, празно поставя. Добре, той проби между няколко футболисти на Нефтохимик. Видя Мирослав Будинов, който го дублираше от дясно, подаде му. След това центрирането на централния нападател не намери негов съотборник в наказателното. А Гранчов ще действа от дясно, като по този начин естествено той би могъл да се включва по-усърдно и в предни позиции и да помага за изграждането на атаките на Нефтохимик. Антон Ognyanov получи сега от Атанасов, Самир Аяс. Отново Атанасов и пак Антон Ognyanov. Аяс няма достатъчно пространство. За вероятност, още през февруари, след подновяването на шампионата, след зимната пауза, Дунав ще може да домакинства в Русе. Неведнъж в частни разговори с хора от щаба на драконите, сетите на Нефтохимик. Още един корнер обаче. Този път по-различно изпълнение, 1-0, Диан Димов. Казах ви колко опасни могат да стира. След това Танас Атанасов. Шопов, подвоби се какво да направи, дали да стреля и да подава в крайна сметка. Центриране към Антон Ognyanov за хората на Христо Янев до тук. Гранчов. Мариан Ognyanov. Получи той от Руменов. Има нарушение срещу него. Ето го изпълнението на Божинов. Мирослав Будинов обаче е господар във въздуха. Ognyanov. Това е възможно за контратака за Дунав. Отличен пас на Антон Ognyanov към Самир Аяс. Юлиан Ненов с 8 сухи мрежи от началото на сезона. Ако днес не допусне гол, може да се изравни с лидера по този показател при вратарите, Боян Юргачевич, който е с 9. Антон Ognyanov може да стане много, много неприятно за Нефтохимик. Сега пропуск. Пропуск на Антон Ognyanov. Границата на наказателното поле приключва всичко за Нефтохимик, а пък Дунав с още една контратака. Антон Ognyanov този път реши да подава. Будинов 3-0. Истински разгром случай. Много хубаво подаване към Мирослав Будинов от страна. Трудно му беше естествено срещу двама. Резонно загуби. Означава, че ще има сериозни промени в облика на Нефтохимик. Антон Ognyanov към Будинов. Ще стане 4-0. Не е изключителен пропуск на Мирослав Будинов. Беше накосан от хетрик. Бъта на Нефтохимик към този момент поне няма промяна, защото Атанас Чепилов взе мястото на десния бек, там където беше Ангел Грънчов. Може би пък Христо Янев ще направи своите окончателни корекции на полувремето. Тъй като Чепилов по презумпция е крило, в никакъв случай не е защитник назад към Локов. Ognyanov. Чепилов там. Не. Центриране, което е уловено без никакви проблеми от Локов. Ognyanov. Още един перфектен пас към Будинов, който е Владимов. Едно добро центриране на Ognyanov. Георгиев боксира. Ненов. Да. Основно в предни позиции, разбира се.
една постоянна преса, едно нестихващо желание. Позитивното за Нефтохимик, или поне би трябвало да е на хартия, би била по-голямата острота по десния фланг след... Това означава, че Парашкелов ще застане на върха на атаката. Сега Мариан Огнянов ще мине зад гърба му. С влизането на Венцислав Христов се очертава Мариан Огнянов да се върне малко по-назад в халфовата линия. И обаче проследяваме този шут на Антон Огнянов, който е отразен от Янко Георгиев. Още веднъж обаче Антон Огнянов замесен във всичко по-интересно. Пред вратата на Нефтохимик с две асистенции през първото полувреме. Сега тъкмото. Центриране на Ненов, отново Мирослав Будинов беше целта. Огнянов стреля, още едно спасяване на Янко Георгиев. Съдейки от положението от началото на второто полувреме, то ще каже човек, че Дунав е този, който изостава в резултата и трябва да догонва. Трети хвяз, Будинов. Атанасов. Огнянов. Добра работа в защита. Патев. Огнянов много технично се освободи от Атанас Чепил с Антон Огнянов. Изключителен матч за лявото крило на Дунав. Страхотен футбол ни демонстрира той. Изпечели и корнер, освен всичко друго. Разположение да се докаже пред Веселин Великов. Ето корнера. Огнянов стреля, има засада на Васил Шопов. Огнянов. Васил Шопов. Тези двама играчи до такава степен комбинират добре помежду си, че ще кажеш, че си четат мислите. Огнянов. Загуби от Давронов. Двама футболисти с фамилията Огнянов, Антон и Мариан, бяха в битка по шестица, в която са Лудогорец, Левски, Черно море, Дунав, ЦСКА и Локомотив Пловдив. Смърфовете на шесто място към момента с 23 точки, а пък седмият Ботев е с 18. Сериозна разлика на повторението, видяхме, че засада наистина имаше. И точно когато Дунав бе на върху в класирането, именно Раденцов и Диан Димов бяха на титулярната двойка. Жълт картон за... Будинов напредва, дълбоко в половината на Берое. Ще успее да центрира Будинов, а там непокрит негов съотборник. Удар от воле, много опасен. И като по чудо топката не е в мрежа. Контратака на Дунав Русе, която вещае много сериозни неприятности за отбраната на Берое в наказателното поле. И това ще бъде ДУСПА. Дунав Русе печели ДУСПА в 78-та минута. Ето за тези контратаки говорихме. Жълт картон за Иво Иванов, капитана на Берое, извърши това нарушение. И Дунав получава... Прибра си ръката Патев. Мисля, че нямаше умисъл в неговите действия. Отново правилно решение на Капаков. Сега центриране. Нататък Диан Димов е големият длъжник на Дунав Русе. Но на всеки се е случвало да пропусне ДУСПА. Отнета топки, сега възможно за контратака на русенци. Как ще се развие това тяхно нападение? Имат числено преимущество в атака. Хубаво подаване, няма засада. Шанс за Дунав Русе. Удар над вратата. Продължава да задържа. Затрудни максимално съотборника си Диан Димов. Сега Антон Огнянов също търси път към вратата, печели нарушение. Прекрасно осъзнаваше Елиаш какви биха могли да бъдат последствията в случай, че не спре пробива на изключително повратливия Самир Аяс. Мир Костадинов, възможност за Дунав, Шопов. Трима на двама, възможност за Антон Огнянов. Ще бъде ли това изравнителния гол? Пропуск на Огнянов. Антон Огнянов. Завъргващо движение срещу Хасан и пас наказател от поле. Самир Аяс. Не успя. Огнянов. Марем. Пак Антон Огнянов. Хубаво намери в ляво Николай Колев.
отдясно за Семерджиев. Финтове на Семерджиев в една опасна зона и той загуби. Сега добре се измъкнаха Васил Шопов, русенци. Топка изнесена на фланга, последва мигновено центриран удар с глава на Бранимир Костадинов и това е гол в 20. Николай Димитров е доста по-малко продуктивен по крилото. Разбира се, за това заслуга има и Джалилов, който въпреки, че играе на неудобния за себе си постата ляв краен бранител. Виждаме, че се справя добре с атаките на Лекъм Шопов, който преди малко опита шанса си да вкара втори гол за Дунав. Сега той върна с пета. Антон Ognyanov търси Юлиан Ненов. Ненов обаче излезе от наказателното поле. Самин Ръст. Васев в наказателното поле. Какво направи Васев? Прати топката към точката за изпълнението. Спомнят там нямаше никой в бяло. Сега обаче Антон Ognyanov влиза в наказателното поле. Антон Ognyanov стреля от малък ъгъл, спасяване на Марио Кирев. Няколко намеси на Марио Кирев предизвикаха играчите на... Антон Ognyanov за Бранимир Костадинов. Ще вкара ли за втори път Костадинов? Не. Пропуск от около 11 метра. Към кого ще хвърли? Към Самир Аяс. Аяс добре към Антон Костадинов. Петко Христов влезе остро в краката на Антон Ognyanov. Ще опита своя късмет. Сигналът е даден. Антон Ognyanov с левия крак. Внимание! Удар! Прекрасен кадър. Начинът, по който игра с топката Пашов. Ognyanov пък добре гардира пред Балджински. Ognyanov продължава да играе сам. Не успя да влезе в наказателното поле. Шопов връща към Антон Ognyanov. Мартинов срещу Ognyanov. Измъкнаха се тук двамата от Дунав. Антон Ognyanov продължава срещу него да е Мартинов. Пак Антон Ognyanov. Колко настойчив Ognyanov към Юлиан Ненов. Пропуск за Дунав. Е готов да се завърне в игра. Васил Шопов бе изпреварен от Павел Виданов. Атаката на русенци обаче продължава. Бранимир Костадинов, шанс! И ето как нещата могат да се получават за Дунав. Изстрел на Антон Ognyanov, спасяване на Ясинел Каруби. Възгласи Мартин Райнов да бъде изваден от игра. Долових. То никак не бе трудно да се чуят, честно казвам. Камбуров. Този път няма нарушение срещу Мартин Камбуров. Страхотен пас към Юлиан Ненов. Центриране на Антон Ognyanov. Още веднъж много сериозно напрежение в наказателното поле. Сумарбаев, Нурдин Давронов и Скандар Джалилов. Солидно, екзотично присъствие. Буков лови. Условия за много опасна атака на Дунав. Това е чудесен шанс. Подаване към Нурдин Давронов. Още по-компактен с футболисти, стоящи още по-близо един до друг в тази невралгична зона. Помогна се с ръкато. Антон Ognyanov. С центъра на отбраната. И явно поради тази причина Атанас Джамбаски е решил да насити именно тази зона с повечко футболисти. Върнал се да помага Маркиньос. Лошо изчисти навътре към вътрешността на терена. И това дава възможност на Дунав Русе да отправи удар към вратата. Не се получи. Веднага се защитник на гърба. Никакво пространство за централния нападател Мирослав Будинов. Димов. С едно докосване игра Атанасов. Засада няма. Антон Ognyanov, финт на Ognyanov. Сменя посоката. Още веднъж го прави. Центриране на Ognyanov към Будинов. Той е надскочен във въздуха. За грешка. До такава не се стигна и Атанас Атанасов овладява. Ognyanov. Атанасов. Топката е изсипана в наказателното поле. Васил Шопов скача високо с глава. Подхлъзна се Будинов. След това шут от воле. Много коварно изпълнение, нова в ръцете на Христо Иванов.
50-та минута. Антон Огнянов, центриране на Антон Огнянов. Града! Топката се отбива в напречната града. Хапа своя шанс. Сега не се стигна до подобна грешка, но Дунав отново напада. Мирослав Будинов в ляво от себе си. Веднага се включва в наказателното поле. Още един удар в страни от вратата на Иванов. Сгонен. Диан Димов. Сега да видим подаване в наказателното поле и какъв пропуск. Това не е гол, не може да бъде. Димов. Хубаво центриране на Димов. Изстрел с глава над вратата. Лошо подаване към Маркиньос. Топката е отнета. Дунав владее. Антон Огнянов. Антон Огнянов е един от лидерите на Дунав Руси със своите 4 гола от началото на сезона. От него се очаква много. Сега ще видим най-вероятно удар от волей. Не, ето го този изстрел и спасяване на Христо Иванов. Тъкмо когато ви казах, че... За топката е Антон Огнянов, 73-та минута. Внимание, Антон Огнянов се засилва. Удар на стената, спасяване на Христо Иванов. Чудеса от храброст. Искандар Джалилов, Димов. Антон Огнянов към Будинов, засада няма. Будинов сваля топката с глава някъде. Грешка на прокраска Антон Огнянов му отне, шопов за Будинов. Това е силата на Дунав, тези мълниеносни контри. Антон Огнянов влиза в наказателното поле, удар над градата. Първата опасност е в четвъртата минута. Антон Огнянов, това може да бъде много опасно. Само между трима обаче Антон Огнянов. Той по никакъв начин не се колебае, когато има възможност да обстрелва противниковите врати от дистанция. Бе блокирано обаче. Шопов на гърди, премина Прохаска. Подава към Антон Огнянов, спасяване на Юргачевич. Той обаче наделява в средната част на терена халфовете на Дунав. Ама ние те чиста играта срещу испанеца тук и това ще бъде добра предпоставка за Дунав. Мирослав Будинов добре задържа. Будинов, подаване на Антон Огнянов, спасяване на Юргачевич. Ето как в 70... Вайло Раденцов. Добре смени фронта на атаката, подавайки наляво. Сега Будинов с едно докосване към Антон Огнянов. Много добре се развива тази атака на Дунав до този момент. Диан Димов с едно докосване към Николай Колев на десния. Стеню. Тук добра възможност за Дунав Русе. Антон Огнянов и резултатът е открит. В 12-та минута кошмарна грешка в отбраната на Ботев Пловдив позволява на Антон Огнянов. Ивайло Роденцов отнема от капитана на Ботев. Шопов за Антон Огнянов. Той в предни позиции към Будинов. Будинов обаче е въобще човекът, който ще е автор на центрирането. Той е факт. Размина се там Бранимир Костадинов или съвсем леко. Будинов напредва. Дълбоко в половината на Берое. Ще успее да центрира Будинов. А там не покрит негов съотборник. Удар от воле. Много опасен. И като по чудо топката не е в мрежа. Контратака на Дунав Русе, която вещае много сериозни неприятности за отбраната на Берое в наказателното поле. И това ще бъде ДУСПА. Дунав Русе печели ДУСПА в 78-та минута. Ето за тези контратаки говорихме. Жълт картон за Иво Иванов. Капитана на Берой извърши това нарушение. И Дунав получава... Прибра си ръката Патев. Мисля, че нямаше умисъл в неговите действия. Отново правилно решение на Капаков. Сега центриране. Нататък Диан Димов е големият длъжник на Дунав Русе. Но на всеки се е случвало да пропусне ДУСПА. Отнета топки сега възможно за контратака на русенци. Как ще се развие това тяхно нападение? Имат числено преимущество в атака. Хубаво подаване. Няма засада. Шанс за Дунав Русе. Удар над вратата. Няма нарушение. Бе поправена тя от Рафаел Перес. Арсений Нунеш иначе е сбърка. Той бе човекът, който се засуети тук пред наказателното поле на ЦСКА. Топката му бе отнета.
и сега с нея играе Антон Ognyanov. Антон Ognyanov прави. Веско Великов, наставникът на Дунав Русе, в сравнение с последния двубой, който Дунав изигра и в който постигна най-убедителната си победа в началото. Подаване към Кирил Десподов, той веднага опита да комбинира с Давид Шимао. Не му се получи. Манолев. Изстрел на Станислав Манолев, блокиран. Не прецени от скока на топката тук Шимао. И сега Диан Димов към Антон Ognyanov. Възможности в малко по-празни пространства да действат русенци. Хубаво е центрирането на Антон Ognyanov. Рафа Перес обаче. Борис Галчев. Отлично подаване към Кирил Десподов. Това е страхотен шанс за ЦСКА. Засуети се обаче Кирил Десподов. Вместо да стреля с десния си крак, реши за Дунав. Шанс за второ попадение за русенци. Числен превес в половината на ЦСКА. Това е Антон Ognyanov. Изстрел на Антон Ognyanov. 2-0 за Дунав. Невероятен развой тук. Видим изпълнението. Пропуск. Емил Михайлов спасява. След това обаче резултатът е открит, защото Антон Ognyanov бе там, за да не успее да довкара избитата. Силно напред Луков към Мирослав Будинов. Там обаче Сукуп не бе затруднен по никакъв начин. След това тъч в полза на Дунав от крака на Огусеко. Атанасов. Ти напълно опасността пред собствената си врата. Топката стигна до Диан Димов, който я довкара във вратата. Дунав е във възход под пара. Мирослав Будинов. Ще има ли трети гол сега? Не. Още едно спасяване на Емил Михайлов, който полудя. Който... на един на стадион Лазур. Сега топка в предни позиции за Мирослав Будинов. Какво ще последва тук? Удар, който е спасен от Стефан Кунчев. Избухна за миг полузащитникът на Дунав. Видяхте как преодоля през първото по време, затрудни веднъж Стефан Кунчев. Да видим дали ще го стори втори път. Ognyanov този път ще стреля. Страхотно изпълнение на Ognyanov. 1-0 за Дунав. Великолеп. Ливов. Сега Юлиан Ненов. Хубаво подаване на Ненов към Ognyanov. На другия фланг. Тук подаването, изстрел с глава се получи там Васил Шопов. Сега шанс за изстрел на Ognyanov. Прави го Антон Ognyanov. Стреля там, разбърква. Скочен. И сега Диан Димов с добри предпоставки за хубава контратака на Дунав Русе. Антон Ognyanov. В наказателното поле вече Ognyanov. Хубаво смени там движението на топката. Димов, изстрел. И след рикошет това ще в шанс за Костов. Изстрел, който обаче е блокиран. И сега шанса за хубава контратака пред Дунав Русе. Антон Ognyanov праща подаване към Мирослав Будинов. Какво обаче опита? Можем да окачествим като абсолютния дебютант в елита на страната ни, а именно Верея Стара Загора. Един амбициозен тим, един амбициозен проект и изобщо сблъсък между новаците, който безспорно е натоварен с страхотен, най-вече исторически заряд. Бърз поглед и към стартовите състави на... Само се замислете колко често дори виждаме подавания между двойката централни защитници и в състава на домакините и в този на гостите. Ognyanov хубаво успя да комбинира с Бранимир Костадинов. Ненов. Размениха позициите си двамата и отново Ognyanov. Бордения Елиш изчиства топката в тъч. С пространство в средата на игрището. Ето го опита му да разпредели топката в по-предни позиции. Това вече възможност открива се. Случай пред Ognyanov. Той опитва да намери своя.